Какво става, вълци? King of the Mat Time. На мата мога да има само един цар. И тъй като е ноги, не съм аз. Да, тъй като трябва да цар, ние сме само предвид. Но... Аз не знам, ако ще участваме. Аз ще участвам. Да, аз нямам Диан Кръмкърам, но той с това ме спечели, че се казвам. Добре. Той се е легнал в 2 часа. Значи, като станах, бях толкова размазан, че телефона не успявам да разпознае. Трябваше да спише паролата, да го отворя какво става. Да. Аз станах в 6 човек и мисля, че остарявам. Станах в 6, не можех да заспя. Pushing 40, лил бро. Теб да критическата такова. Не можем да спим повече от 8 часа, защото ще скипнем с гала на кафе. Какво очакваш да е King of the Mat? Нещо, не знам, нещо супер яко. Нямам търпение. Прочетах правилата и съм много развълнуван. Очаквам, че ще е кеш краб. За те 50 евро ще има смъртни случаи, аз ви го казвам сега. Очаквам, че ще е кеш краб. Аз искам просто да се боря. Наистина искам просто да се боря. Ти ще бъдеш контузен за 50 евро. Аз искам да загрея преди да се боря, защото нещо наистина знае, ако не получавам. Аз казвам, това са най-скъпите 50 евро, които ще видите в живота си. First time King of the Mat в Матcat, идва в Пловдив. Време е да видим кой the biggest, the baddest, като орките го решаваме просто. Сбиваме се на миле. Чакай, как така, first time in Пловдив, то не се ли спалва в Пловдив? Не бе, май са го правили някъде другаде. Къде? Ако е било в Велинград, то не се прави. Не знам. Те там всеки ден има King of the Mat. For real. Виждаме се на мата. Така видиме, всеки от вас си е написал името на листче и съм моментно в една книга там. Почваме да избираме двойки, като теглиме 2 поредни имена и тези 2 имена са двойки в началото. Имаме пример. Аз играя с нас. Случва се нещо, забитвам. Заключвам. Никола играе с Ванката. Ванката заключва Никола. Аз съм отзаде и чакам. В момента, когато банката заключи Никола, аз имам право директно да доскоча и да почна да атакувам събмишени. Не е нужно да чакаме да си ядеме кенче и така нататък, заради това нали е толкова забавно. Като имате право на избор, нали, вече като примерно заключили сте някой, нямате двойка и чакате някой да се освободи. Имате право на избор, гледате, преценявате си коя двойка според вас ще завърши скоро и заставате за тях и ги чакате. Като гледате нали да не се пречите. В началото ще ви помоля малко по-леко да няма контузии, без тежки сламове като цяло за целия open mat. И така, някакви въпроси имате? Ти си примерно 4 двойки. И за всички двойки. Всички двойки? Всички двойки влизат. Всички двойки влизат? Да. Добре, Много е важно да изтегнем отвън. хората, които са отвън, са единствено хората, които са заключени. В момента, когато те заключат, излизаш някъде по ъглите, така че да не пречиш и гледаш и викаш. Демек всички играят по нещо време. Да. Ето елата. И ти като правилник всичко. Ти ги вече е заключил някой. Да. Заключил и чака да излегне. Када и чака. Аз играя срещу тебе. Фащам ти Ахилес, заключвам те. Ти тупаш. И ти ги ми на гърба и директно скача. Това е целта да има в момента на изненада. Не да си дадем ръка, да се целунем, да кажем много си готини, да си поговорим. Ама това е така, няма прави. Tough first row, guys. Tough first row. Тапвам колкото се може по-бързо и оттам за камера. Ще пима капачки с пея после още.
Much later. Аз въобще не знаех, че там е гастролог. Добре, че няма изпит. Не, хубаво, че никой не съм нанял за човек. Да. Че ли да ти нямаш да... Пивата. Гликоген реплениш. Дай му сложичката в устата. Не искам. Бомбон. Много тръкван трябваше. Many hours later.
The next day. Damn. Давай, Теди, довърши това, което после. Айде пак. Той човек му бяха 40 минути на гръбчел. Недоволен си. Правиха ми четворка, а пък бяхме с ванката, можеше да си борим 40 минути, сега си борим. Да, можеше да чакате 40 минути борба. Можеше да си леки. Мисля, че ванката имаше правилната идея, обаче аз го пребах, защото ще се опитвах да му ходя за гръб, това не исках да направя да ми вземам гръб. По едно време трябва да ми тегли краката и му направи някаква четворка. Каза ми, това болният крак ли е, аз му казвам не. Това е. Се иска да геймва руловете, се има някой мизерник, дето иска да геймва рулсета. Аз трябва да играя срещу титаните, той иска 40 минути да се бори с неговия човек. Да, ти между другото имаш правилната идея, скочи на дебелия кит. Може би трябва да го кажа по-леко. Ще бъдеш изядан. Да, може би. Е така. Скочи на по-голямото момче. Някой път печелиш, това да направиш това, някой път губиш. Важното е, че беше смел. Да, битката е важна. Айде! Краля на мата. И на пето място... Той трябва да лекне. Има една награда за братоубиец на Иван Димов. Обща снимка и после да се бори. Too many clowns at the circus. Tightrope fall off, they be lurking. Holding tight to my Birkin. Elephant in the room, he be working. Too many clowns at the circus. Tightrope fall off, they be lurking. Holding tight to my Birkin. Elephant in the room, he be working.
Но тук е, той ще изгуби контрол. Не знам. И shoulder pressure е важен. Оп, свърши. Да, тук така става на потни хора. Мечките. Тя вече мечките. Да. Идват за нас. Такава са вкусно мечките. Вземе се. Пинков домат свърши, гайс. Яо, хуй. Борихме се с тигрите, с питбулите. Да. Ма ние сме вълци, ние сме по-wild. Да, нещо такова. Бяха просто Нещо, което разбрах, не можеш да направиш бенбол на ноги, хващат те в leg walk. Не знам. Да може, но Не знам, не знам. трябва да пробваш. Друго, което разбрахме, ако сложиш 10 евро на масата, всичко се чупи. Да. В смисъл, хората се хвърлят върху стъкла и работи. Аз го казах. Право. Видях минимум 5 хилко. Колко беше наградата? Аз... 50 евро първо място. Не, май първо беше 100 даже. Не, бе. 110 как? 110 и 110. Йо. Ми, колкото събраха от това те... Добре, никой не знае колко е наградата 110 беше първо. и никой не е спечели от нас. Но имаше забавни ролки. Как е да е? Ама бургера го изяжда. Никой не съм изненадан. Кажете си завършващите думи. Завършващите думи King of the Mats беше втория евент, историчен евент, който се случва в Пловдив. No-gi евент, страхотен евент, много хора на мата, много потни хора на мата, много счупени прозорци, много емоции. Аз почти не участвах, не ми хареса. Добър евент, виждаш как 40 човека за 110 евро се опитват да се контузат перманентно. Така че... Ще си лугал, ще си търси. Нямаше толкова много контузии, да? Да, освен човек, който му направиха демонично тръшване в стъкла. Демонично дръшване не е техника. Да, Имаше и хилхокове, ама това е окей. Имаш ли? Да. имаше. Не, Аз, всички да ме правим ми всичко. хареса. Ме ми хареса, беше фън. Да, Готин евент е. В смисъл, общо взето се забавлявате само, не е нещо състезателно, не би трябвало да е нещо вау. Overall, аз съм доволен на евента, като забавност му давам 9 от 10. Като евент е Meet at Best. Доволен съм, поизпотих се малко. Без това не мислих много да се пота. Burger Brothers, Barbecue Brothers съм фен. Burger Brothers. Да нямаме копи с тази. Фен съм на Barbecue Brothers. Не мога да бъркаш с тях. Едно от 10 евент леглокнаха ме. Едно от 10. Той не харесва много ги просто. И мен ме леглокнаха, ама... Аз бях толкова слабо много ясно. Till next time, boys.